Значи, сега ти казваш, че не работим. Аз работим. Аз не съм за навик, не съм. Аз съм за акорд. Чуле? Акорд пачкам аз. Не пачкам тук. Аз изкарам пари и тръгвам. И това е. Положението, нали? Така се прави. Окей. Друго нещо ще кажеш? Друго, поздрав на всички. Окей. Акари. Și abținem ce să vă... Nu fac puterea, nu e, da? Care?